сътвори небето и земята. А земята беше безвидна и пуста. Тъмнина се разстилаше над бездната и Дух Божий се носеше над водата. Рече Бог: да бъде светлина. И биде светлина. Видя Бог, че светлината е добро, и отдели Бог светлината от тъмнината. Светлината Бог нарече ден, а тъмнината нощ. Биде вечер, биде утро, ден един. А в шестия ден, като венец на цялото творение, Бог сътвори човека по свой образ и подобие. По Божий образ го сътвори. Мъж и жена ги сътвори. И създаде Господ Бог човека от земна пръст и вдъхна в лицето му дихание за живот. И стана човекът жива душа. И рече Господ Бог: не е добро за човека да бъде сам, да му сътворим помощник, нему подобен. И създаде Господ Бог от реброто, взето от човека, жена, и я заведе при човека. И рече човекът: ето това е кост от костите ми и плът от плътта ми. Тя ще се нарече жена, защото е взета от мъжа си. Затова ще остави човек баща си и майка си и ще се прилепи към жена си. И ще бъдат двамата една плът. И благослови ги Бог, като им рече: плодете се и множете се, пълнете земята и я обладавайте. Нека децата на България живеят в една здравословна и сигурна градска среда. Нека растат като достойни, отговорни и благородни хора. Нека децата на България бъдат вярващи, съзидаващи, обичащи и въздигащи нашата страна. Нека децата на България познаят Христа. Нима на някой не му харесва това да има деца? Че тия деца откъде ще дойдат? Те не идват от космоса, не идват от изкуствени отроби, а идват от отробата на майката. Това е благословено нещо, което само Господ дава. Това е велик дар. И някой да роптае срещу това, няма нищо по-прекрасно от шествие на деца, от млади родители с детски колички, от баби и дядовци с внучета под ръка. Поколение едно до друго. Всички да върват заедно, за да кажат: ние сме християни, ние сме Христови. Това е прекрасно. Ако цялото общество излезе и засвидетелства своята вяра по този елементарен начин, този простичък начин, държавата може само в лицето на нейното ръководство да благодари. Държавниците да благодарят на Бога, че имат такива поданици. А ние, християните, сме поданици на църквата Христова, на Христа и на държавата, в която Господ ни отредил да живеем. Това би било прекрасно повече хора да дойдат, да засвидетелстваме нашата благодарност към Бога. И онези, които Господ е утешил вече с тази радост на чудородието. И онези, които все още не им е дал тази радост. Да бъдем всички заедно.
Вие сте в ефира на радио и телевизия Истина и свобода, крепостта на свободното слово. Ние търсим истината и защитаваме свободата. Както казва Христос, познайте истината и истината ще ви направи свободни. Господа Бога молим. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Премато спрости услышим святаго Евангелия. Мир всем и духове моему. От Иоанна святаго Евангелие чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. В онова време възлезе Исус в Иерусалим, а в Иерусалим при овчи порти се намира капалня, по-еврейски наричана Витезда, която има 5 притвора. В тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми, изсъхнали, които чакаха да се раздвижи водата, защото ангел Господен от време на време слизаше в капалнята и раздвижваше водата, и който пръв влизаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато болест и да бе налегнат. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей. Молим се, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молим се о святейшем Отце нашим Даниле, митрополите Софистем и патриарсе Българстем, о святейшем Българстем Синоде. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молим се о благочестивим и православным българским народе и о христолюбивом Его воинстве. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молим се за всю братью и за вся християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Син и Светия Дух, сега винаги во веки веков. Спаси, Господи, и благослови христолюбивия и благочестив български народ и го запази под Твоята закрила в мир. Амин. Спаси, Господи, помилуй светейшия наш Отец Даниил, митрополит Софийски, патриарх български, всички православни епископи, които вярно преподават Словото на истината, и всичкия свещенически и монашески чин. Амин. Спаси, Господи, помилуй православните християни, които стоят тука и се молят. Амин. Спаси, Господи, помилуй всички православни християни, които живеят в Тоя град. Дарува им душевно и телесно здраве и към това християнско общество, служещо на Тебе, бъди милостив, във всичко милостив. Помени, Господи, които ни мразят и които ни обичат, слугуващите наши братя, уния, които са тука и които по уважителна причина отсъстват,
Помени, Господи, братята ни, които са в плен и скърби, помилуй тях и нас, по великата си милост, избавяйки ни от всяка неволя. Защото Ти си изворът на изцелената, Христе Боже наш, и затова на Тебе въздаваме слава заедно с безначалния Твой Отец, с пресветия Боги, животворящ Твой Дух, сега винаги и во веки веков. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Човеколюбиви Господи Исусе Христе Боже наш, молим Ти се усърдно, погледни с милостиво око на нас, Твоите раби, и послушай гласа на нашето моление, което Ти принасяме с вяра, понеже сам Ти си рекал: всичко, каквото и да поискате в молитва, вярвайте, че ще получите и ще ви бъде дадено, и още искайте и ще ви се даде. Заради това и ние, ако и недостойни, като се надяваме на Твоята милост, просим: не се гневи много на нас, нито изпълни нашите беззакония, но като добросърдечен дай ни сега Твоята благост и помилуй нас, Твоите раби, с благодата и щедростите си. Чуй молитвата и удовлетвори просбата на тези Твои раби, отправена за техното телесно здраве и душевно спасение, и на всички участници в това шествие за здравината на българското семейство. Избави ни, Господи, от нашите видими и невидими врагове, изпълни всичките ни просби и добри желания, защото Ти си наш Бог и Твоето име призоваваме. Прости всичките ни умишлени и неволни грехове, нека Ти бъдат благоприятни молбите и милостините ни пред Твоето владичество. Закрили ни от всяка беда и напаст, скръп и нуждата да прекараме тих и спокоен живот, защото Ти си Бог на милостта. В Тебе е всичката ни надежда и ние Те прославяме с Твой безначален Отец и с пресветия, благ и животворящ Твой Дух, сега и всякога и во веки веков. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, поведи православному българскому народу, да съпротивния даруя и Твое съхраняя крестом Твоим жителство. Обращение на Светия Синод на Българската православна църква, Българска патриаршия, към обществеността и участниците в шествие за семейството. 14 юни 2025 г. София. Обични в Господа, братя и сестри, във време на нови изпитания за християнската ни съвест и предизвикателства пред евангелската нравственост, когато грехът и греховността по-късно парадират пред цялото общество, православната ни църква има възложената ни от Бога отговорност да предпазва поверените й от Христа Спасителя възлюбени и свидни свои чеда. Измежду всички застрашаващи християнската ни и чисто човешка идентичност, пагубни и разрушителни влияния и тенденции, в последно време с особена арогантност се откоряват опитите за преформулиране на първата и най-важна клетка на обществото – благословеното от Бога семейство. Семейството, което сам Бог създаде и благослови още в зората на човешката история, което е свещено и което в новозаветни времена беше въздигнато още по-високо, уподобено на съюза между Христос и Неговата света църква. В наши дни е изправено пред нечувано в досегашната история изпитание. Съвършенната свобода, която в християнското разбиране е свобода в истината и свобода от робството на греха, днес бива зле разбирана като абсолютен произвол,
и издигана като лозунг за легитимиране на отречени не само от християнската ни вяра, но и от законите на природата противоестествени явления. Най-уязвими на въздействие от опитите за подмяна на свещения институт на семейството с еднополовите връзки и съжителства са децата. Децата, към които сам Господ в дните на своя земен живот показваше особена грижа и любов, които сам Той даваше като пример за нас, възрастните, заради тяхната чистота, невинност и близост до Божието царство. Днес те са в опасност, както никога преди, беззащитно изложени на цялата грозна сила на греха и на цялата поквара, с която светът на възрастните ги залива. Лишени от възможността да чуят Божията истина и да се образоват и формират във вярата и нравствеността, които с векове са съхранявали нашия народ, подложени от всички посоки на развращаващите и губителни плодове на нашата криво разбрана свобода, днес те са в опасност да изгубят и последното си убежище. Благословеното от Бога семейство, което вече им се предлага в подменена форма, при която на мястото на своите родители, на своите любящи майки и бащи, те да бъдат отглеждани от хора, само играещи техните роли, а в действителност живеещи в противоестествени съюзи и съжителства, които някои правят всичко възможно, за да успеят да узаконят. Църквата няма власт да законодателства, но има зад себе си най-голямата сила, която съществува в нашия свят, и това е силата на нейният основател и божествен глава, нашият Господ и Спасител Иисус Христос, който е същият вчера и днес и вовеки, и който сам свидетелства: небе и земя ще премине, ала думите ми няма да преминат. С тази сила и водена от своя свещен дълг към повереното и от него народ, тя всякога ще отстоява Божият замисъл за човека, заедно с неговото най-високо достоинство и предназначение, и винаги ще сочи пътя към спасението, който е завещан от Спасителя на човешкия род. Светия синод на Българската православна църква, Българска патриаршия, всяка година издига своя глас на несъгласие с пропагандата на греха, каквото по същество представлява така наречения гей парад. Диктатурата на малцинствата не може да бъде представлявана за демократичен процес. На тази агресивна показност и пропаганда Православната църква винаги отговаря с достоинството на добродетелта. Бог е особено деликатен. Той не насилва човека, не го принуждава да вярва, да върши нещо против волята му, а му се разкрива по най-подходящия за всеки го начин. Ние няма да убедим в нашата правота обществото по никакъв друг начин, а с добродетелен живот, в който всеки от нас служи за пример на останалите. Най-силно ние ще защитим семейството чрез истински християнски семейства. Това ни е нужно. Вяра и благочестив живот, редовно участие в общественото богослужение, осветен от Бога брачен съюз, съпружеска вярност, взаимно посветени един на друг, грижовни за своите деца съпрузи. Радостно и утешително е, че независимо от всичко, независимо от цялата агресия на греховността, която е навсякъде около нас, в обществото ни са останали здрави сили, будни хора, които осъзнават опасностите на нашето време и открито застават на страната на Бога и Неговата сила и Неговата истина за света и човека. Битката с злото и греха е стара, от самата поява на злото в света, и тя ще продължи до тогава, докато не се изпълни цялата тайна на беззаконието, докато не бъде изтребен греха
и Бог не стане всичко у всички. Така че нека да дързаем. В нашето дразновение нека помним, че за утехата на всяко наше начинание се нуждаем от Божията благодат, защото без Бога не можем да правим нищо. Нека, както сме се събрали тук днес, винаги се събираме в неделният и празничен ден в православните храмове на света литургия, където Бог реално присъства и храни с благодата на общата молитва и светите таинства нашите души. Нека също така, борейки се в името на Христовата светлина и правда, никога да не забравяме и свидетелството на апостола, който ясно ни предупреждава, че нашата борба не е против плът и кръв, а е против началствата, против властите, против светоуправниците на тъмнината от тоя век, против поднебесните духове на злобата. Да осъждаме греха, а не грешника, и да се молим винаги за всички, и особено за онези, които са наши врагове, така както ни учи и сам Господ наш Исус Христос. Защото всички ние сме обичани от Бога, Негови чада, и човеколюбецът Бог не желае смъртта на грешника, а да се обърне той и да бъде жив. Божията любов и Неговата велика милост да бъдат с всички нас. Амин. Амин. Бог да пази България. Амин. Семейството, искам да ви кажа, благодаря ви, че сте част от 5-то издание на Шествие за голямото семейство. Благодарим ви, че за 5-та поредна година ние сме заедно, за да отстоим традиционните християнски ценности, а именно мъж, жена и техните деца. Тук има хора, които са до мен, това не са случайни хора, понеже получихме обвинения в интернет пространството от едни опоненти, които се намират съвсем близко тук до нас. Даже няма смисъл да ги наричам кои са. Че ние не сме били семейни. Аз съм един от 3-мата съпредседатели, заедно с Пламен Мирянов и Кристиян Шкварек. Това е моята съпруга Божена Александрова. Това е най-големият ми син Александър. Това е дъщеря ми Любов. Това е третия ми син Давид, кръстен на мене. Тя го избра. Това е Павел, а това е Борис. Ние сме българско семейство. Децата е от едно българско семейство. От една жена, да е жива и здрава, Господ да я благославя за това, че благодарение на нея е това възможно. Това е баща ми. Не е брат ми, баща ми е. Това е майка ми. Това е сестра ми, която е след мене. И нейният съпруг Борислав умира от срам в момента, само да ви кажа. Това е сина му. Това е дъщеричката и най-малкото бебе, което е. А това е най-малката ми сестра Дебора. Скъпи братя и сестри българи, ние заставаме с семействата си. Ние се борим за тези семейства на първо място. Първо се борим за нашия дом, след това се борим с нашата вяра в нашия Господ Исус Христос, след това се борим за родината. Защото ако няма родина, ако нямаме тези семейства, България няма да има, а има благодарение на вас, тези, които в момента присъствате тук. И вярвам, че сте всички с вашите семейства, с вашите деца. И ви благодаря за това, че сме заедно, а не сте сами, а всички сме се събрали в името на нашата вяра. Искам да окажа и няколко благодарности. Искам наистина да кажа благодарение на Българската православна църква, че застана зад нас. Аплодисменти. Това е огромна подкрепа. Това е нещо, с което застана зад нас, сложи своето име
и по този начин вярвам, че и вие се чувствате спокойно, че това събитие ще бъде проведено правилно. Нашето събитие го нарекохме голямото, но искам да ви кажа, че до година ще бъде националното с една идея. Още тази година мислихме да е така. Защо? То е национално, защото обединява всички. Не разделя. Обратното. Прави единство. Събира дори това, което по принцип не може да бъде събрано. Днес тук сме събрани от християнски деноминации, православни, католици, протестанти. И за което благодаря, че ние сме всички заедно на това място. Благодаря и на тези дори, които нямат вяра в Бога, но в крайна сметка са разбрали, че трябва да бъдем единни. Аз, понеже съм част, ще ви кажа конкретно от протестантската общност, искам да благодаря на тези пчелички, които неуморно по принцип се трудят и винаги застават в тези организации и помагат със все сила. Благодаря ви! Благодаря ви, че сме заедно и вярвам, че ще направим едно чудесно шествие за слава на нашия Бог. Здравейте всички! Казвам се Кристиян Шкварек, един от тримата организатори на голямото вече. Не беше голямо. Нека да припомна на Давид, че започнахме 400 човека на НДК. Определено не бяхме много. 4 години по-късно не можехме да си представим, че ще имаме пълен площад Александър Невски. Благодаря ви. Искрено ви благодаря, че сте тук. Ще бъда изключително кратък. Знам, че ви измъчихме, тръгваме всеки момент. 4 години подред излизам, пета вече, за да ви разкажа защо сме тук. Какво правим? Няма да го направя. Всички знаете защо сме тук. Всички знаете за какво се борим. Всички знаете каква е каузата ни и всъщност защо въобще се случва подобно нещо за пета година. Ще използвам времето си 30 секунди за нещо друго, напълно различно. В последния момент трябваше да импровизираме. Ще излезна, за да ви помоля за нещо коренно различно. Ние имаме свободата и привилегията да извършим това нещо тук, защото живеем в свободна държава. Има наши сънародници, които не живеят в свободна държава. Само преди няколко дена Любчо Георгиевски беше осъден в Македония за това, че казва истината за историята на България и на българския народ. Утре в 12 часа пред посолството на Македония ще се проведе протест, на който възнамерявам да отида и искам да ви покана всички да дойдете. За свободата на нашите съграждани, които нямат привилегията да направят нещо подобно в собствената си страна. Благодаря ви отново, че сте тук. Благодаря ви, че се опитвате да бъдете свободни граждани в свободна държава, в която все още не са наложили идеята, че това е ненормално. А се опитват. Не успяват. Ние ще се погрижим да не успеят. Благодаря ви отново. Започваме в тази посока голямото шествие за семейството.
Ела бе, купо! Ще ги спустя да го знае, това е моя лепичка. Няма да не сме успорно така.
там. Има страната, в част. Без само, че е доволно.